Здравейте от мен, Адара! Честита нова година на всички вас! Желая много здраве, много щастие, много благоденствие, много късмет и много сбъднати мечти през новата 2024 година. Бъдете благословени! Темата, която ще разгледам днес, е една годишна прогноза по зодии за 2024 година. Сега е моментът да я направим и да видим каква ще бъде тя. Желая ви приятно гледане и разбира се, ако все още не сте се абонирали за каналът ми, абонирайте се, ако харесвате това, което правя. Годишната прогноза ще бъде актуална през цялата година, така че в момента, в който искате да я гледате отново, да се подсетите какво ви предстои, можете отново да си пускате видеото. Нека да започваме с зодия Овен и какво предстои през 2024 година за зодия Овен като основни енергии. Чудесно! Паж на пентаклите и двойка чаши. Зодия Овен, вие през годината ще имате възможност да се усъвършенствате. Ще бъдете в ролята на ученикът, на студентът. Ще се учите на нещо ново, независимо в коя сфера от живота става въпрос. В същото време ще се радвате на една голяма любов, на единственост, на страст, на много важна двойка с вашият партньор. Ако нямате все още партньор, то в най-скоро време ще имате такъв. И наистина една огромна любов, защото под двойка чаши се пада сърцето. Имаме и пръстенът. Очаквайте предложение за брак, в случай, че все още не сте сключили такъв. Заздравяване на връзката, ако вече имате създадено семейство. И сключване на много изгоден договор в службата ви. Също така ви очаква. Великата любов, голямата любов ще е редом до вас през цялата година, зодия Овен. Възможността за учене, за усъвършенстването ви в живота, за едни успехи в служебен план. Всичко това е по съдба ви се дава, защото годината ще бъде много съдбовна за вас. И картата на зодия Овен се появи също така, която говори за това, че ще покажете кои сте вие. Вие много добре знаете кои сте, но ще покажете на светът. Така че желая ви една изключително хубава и успешна 2024 година, зодия Овен. Картите също показаха, че ще бъде такава. Нека да видим зодия Телец. Какво очаква зодия Телец през 2024 година като основни енергии. Рицар на пентаклите, зодия Телец, това е ваша карта. Той ще си бъдете в енергията през годината и кулата имаме. Не се притеснявайте от кулата. Първо ще бъдете много професионално ориентирани, много добри в работата си, много добри в представянето си. Ако имате частен бизнес, много добре ще ви се развива. Ще бъдете основно в материалната сфера на влияние, зодия Телец, през 2024 година. Основно втората част от годината нещо ще се случи при вас, което ще прекрати всичко, което е до момента или някакъв много важен етап от живота ви. Нещо неочаквано ще се срути, ще се срине пред очите ви. Не дейте много да страдате за това, защото по този начин ще отидете на пътят отреден за вас. И това, което в действителност, възможно е да сте се отклонили от правилният ви път и да трябва да се върнете на него. Това, което в действителност на вас трябва да ви се случи.
Така че някакво срутване, някакво прекратяване в живота ви на важен етап, отново казвам, ще се случи. Нека да видим една карта за пояснение с какво е свързана кулата при зодия Телец, за да бъдем по-наясно. И така. Да. 3 карти паднаха. Имаме тайната, заболеността, смъртта, нещо, което също така нещо, което трябва да се трансформира при вас, нещо, което, както казах, безвъзвратно да си отиде, да си замине от живота ви, така че да ви изведе на правилния за вас път, на по-успешният за вас. И това е свързано с ваши мечтания, с ваши илюзии, фантазии. Ще разберете, че всичко е само в главата ви или това, което ви се иска да се случи, не е подходящото за вас, а нещо съвсем друго. И също така е свързано до голяма степен, тази кула е свързана и с заминаване, с пътуване някъде, с дистанция, с... Възможно е да искате да се преместите, да живеете в чужбина, например, или да заминете там да работите, или в друг град, или пък на някаква почивка, с каквото и да е свързано това нещо, то е за ваше добро да не се случи. Нещо, за което мечтаете, свързано с заминаване, с пътуване, ще се провали, така че не бива да се притеснявате, така трябва да стане, така че не съжалявайте. Това отново казваме за добро. Внимавайте от жена, която се прави на много мила и любяща ви, особено през първата половина от годината. Дистанцирайте се от нея, защото искат да ви предаде, явява се ваш враг. През втората половина от годината ще има тайни, които се крият, пазят от вас. Няма да ви е ясна цялата картинка. Не дейте да споделяте плановете си с други хора, за да не ви навредят. Най-добрият съвет ще откриете в себе си. Очаква ви изключително засилена комуникация, особено в първата половина на годината. И също така вие ще се доверите на мъдростта, която сте натрупали с годините, и тя ще ви бъде от изключителна полза. Отново през годината, по-скоро през втората и част. Добре, желая ви една прекрасна и успешна нова година, 2024 зодия Телец. Аз преминавам към зодия Близнаци. И какво очаква зодия Близнаци през 2024 година? Паднаха 3 карти, така че ще ги взема и 3-те. Зодия Близнаци ги очаква да изпитват една неловкост, една неувереност, една тъга. Но реално няма да имат причина да се чувстват по този начин, защото имат всичко необходимо в живота им. Така че бързо излизайте от тези усещания и чувства. Ще започнете да се подготвяте, да тренирате и да очаквате нещо, което знаете, че ще се случи в скоро време в живота ви. По петицата на жезлите. Също така седмицата на мечовете говори за това, че има някакъв скрит от вас план, някаква уловка. Възможно е хората да клюкарстват за вас. Внимавайте да не попаднете в този капан, така че бъдете по-осторожни, особено в втората половина и по-към края на годината. Но през цялата година ще се радвате на слънцето, ще използвате талантите си, ще се доверявате на себе си, ще осъзнаете, извинявайте, какви големи възможности имате във всяка една сфера от живота си. Очаква ви голяма материална сигурност. Действайте бързо, но не безразсъдно. Т.е. обмисляйте действията си и когато действате бързо за истински важните за вас неща, то тогава ще постигате големи успехи. Независимо за коя сфера от живота става въпрос.
Зодия Близнаци. Отново 3 карти паднаха и от астрологическите. Нека да видим. Очаква ви в живота да ви се възвърне всичко това, което сте си заслужили. Т.е. да започнат да ви се случват хубави неща. В случай, че по този начин, разбира се, сте постъпили обратното. Ще се сблъскате и ще разберете истината за истински важните за вас въпроси. И ще получите, отново много е засилена тази енергия, ще получите, отново се казва, в живота това, което сте си заслужили. Така че постъпвайте с любов. Аз съм сигурна, че вие така правите към всичко и към всички и по този начин ще ви се възвърне стократно обратно. Желая ви една изключително успешна, много здрава и хубава година, Зодия Близнаци. Нека да видим какво очаква Зодия Рак. Зодия Рак през 2024 година ви очаква едно признание в любов. Възможно е да от вашият партньор, ако нямате такъв, ще се появи човек, който да ви изкаже и да ви поднесе любовта си. Ще иска да ви прелъсти. Също така ще се отнася много добре към вас. Възможно е да е от водните зодии като вашата. Възможно е вие също да сте в тази енергия, да искате да разкриете любовта и чувствата си към някого. Така че, Зодия Рак, очаквайте едни излияния любовни през първата половина на годината, а през втората имаме провесения. Ще се чувствате като жертва, ще страдате за нещо, но не дейте за дълго време да оставате в тази енергия. Определено ще имате трудности, съдейки по картата под провесеният, по облаците, която се падна. Ще имате трудности, с които ще се сблъсквате, но в крайна сметка те са преодолими. Ще отнеме известно време, но ще се разрешат благоприятно за вас нещата. Така че не оставайте задълго в тази енергия. С какво ще е свързан провесения, с какво, от какво по-точно ще се чувствате жертва. От какво ще се чувствате жертва? Тук падна картата на кралят на жезлите. Най-вероятно от един такъв мъж, огнен, заради който много страдате, заради който е възможно да имате безсънни нощи, заради който се чувствате по този начин. Възможно е да е от огнените знаци. Овен, Лъв, Стрелец, с такъв асцендент или планета в наталната си карта. Това е човек, който е много голям предприемач, честен, отнася се с любов, но и много избухлив. Така че възможно да ви нарани дори и без да иска по някакъв начин и заради това вие да се почувствате като жертва. Отново казвам, всичко е преодолимо, така че не оставите задълго в тази енергия и излезте от нея. Също така доверете се и разкрийте талантите си. Ще имате много голям успех през годината, правейки го, и се доверявайте на себе си. Ще осъзнаете по-точно какви големи възможности имате. През годината ви очаква една изключително голяма стабилност, Зодия Рак, и също така издигане нагоре, което е прекрасно. Колелото на съдбата се завърта за вас и вие получавате едно издигане, особено през втората половина на годината. Желая ви една прекрасна нова година и много успешна, Зодия Рак. Аз преминавам към Зодия Лъв. И да видим какво очаква Зодия Лъв през 2024 година. Зодия Лъв. Основни енергии през годината. Смъртта и
Паж на мечовете имаме като енергия основна през годината. През първата половина на годината ще започне една трансформация при вас. Нещо безвъзвратно ще си отиде, ще загине, ще замре, което вече не ви е необходимо обаче в живота. Така че не дейте да се дърпате, не дейте да страдате, пуснете го. И знайте, че следва по-доброто ви бъдеще от това, защото на дъното на тестето имаме и колесницата, която говори, няма нужда от пояснителната карта, говори, че тази смърт идва при вас, не физическа, разбира се, тази смърт идва при вас, за да сложи край на нещо, което ви пречи в живота и ви пречи на това да бъдете победители и да имате успех в всяка една сфера от живота си. Така че оставете, за да дойде победата и успеха при вас. Също така, през годината ще се радвате на голяма власт сред хората, която ще имате. Ще притежавате имоти много. Възможно е и да придобиете такива. Ще комуникирате изключително добре с околните. С какво е също свързана тази смърт, която видяхме в първата половина на годината? С някакъв неразрешим спор, от който трябва в крайна сметка да излезете или да потърсите арбитър, защото не е здравословно за вас да продължавате да задълбавате тук. Имаме и котвата, която говори за това, че трябва да бъдете постоянни. И имате всичко необходимо, за да постигнете целите си. Необходимо е само още малко търпение. И надеждите са ви основателни. А всички усилия, които до момента сте положили, ще доведат до положителен резултат. Така че не се отказвайте, дерзайте през втората половина на годината особено. Годината ще бъде съдбовна за вас. Зодия Лъв. Така че още едно доказателство да не страдате прекалено много за това, което се трансформира от вас и това, което си отива. И също така, през втората половина от годината много ще мислите и ще размишлявате, като картата тук се свързва и с зодия Близнаци. Желая ви една изключително успешна и здрава година, 2024, зодия Лъв. И нека да видим какво предстои за зодия Дева. Зодия Дева, 2024 година. Какво предстои за зодия Дева? Три карти паднаха, ще взема и трите. Добре. През новата година, зодия Дева, вие ще влезнете в енергията на учелникът. Изключително много ще размишлявате, ще оставате сами със себе си, ще си правите анализи, ще претегляте плюсовете и минусите по истински важните за вас въпроси. Също така много ще работите, много труд ще положите, но в средата на годината ще получите резултата от свършената от вас работа. А в края на годината ще страдате за нещо, ще плачете, ще почувствате празнота и опустошение по някакъв повод. Твърде възможно е причината да бъде свързана с мъж, който искрено ви обича и е готов на всичко за вас, но вие може да си мислите, че обратното и че не е така. Освен това, целите, които сте си поставили, основните за вас през годината, ще ви бъде трудно да ги постигате, но въпреки трудностите ще успявате да достигате до върха и съответно тогава радостта от победата ще бъде много по-голяма, отколкото ако с лека ръка постигаме това, което желаем. Ще се радвате, зодия Дева, на много изобилие, което идва при вас и ще покажете на света какво можете, че вие можете
да постигнете всичко това, което желаете. Тук картата се свързва и с зодия Лъв, но все пак нека да се върнем по-в началото и да уточним с какво е свързана тази десятка мечове. Да видим дали действително е така, за какво толкова ще страдате. Пак страдание. Ще сте получили някакви спънки, някаква лоша новина, или ще съжалявате за нещо, ще сте попаднали в капан. И въпреки всичко, с какво е свързано това нещо, това, за което много ще съжалявате или са пропаднали плановете ви в случая в края на годината, ще бъде свързано с голяма ваша мечта. Нещо, за което дълго време сте бленували, но явно виждате, че няма да се случи и поради тази причина, заради тези спънки и този капан, в който сте попаднали, вие страдате. Не дейте да страдате. Виждате, че изобилието, това, което сте вие, резултат от свършената от вас работа, са при вас, така че излизайте по-бързо от тази енергия. А аз ви желая една изключително успешна и здрава нова 2024 година, зодия Дева. Нека да видим какво предстои за зодия Везни. Зодия Везни. Справедливостта идва при вас. Всичко онова, което трябва да ви се случи в живота, по справедливост. Това, което сте си заслужили. Това, което така трябва да се случи, така трябва да се развият събитията, независимо за коя сфера от живота говорим, че да бъде честно. И също така, основно през първата половина от годината ще бъде засегната справедливостта. Иначе ще изпитвате през втората половина от годината неловкост, неувереност, тъга, но реално няма да имате причина да се чувствате по този начин, така че бързо излизайте от тази енергия, защото имате всичко необходимо в живота ви. Освен това, зодия Везни, при вас идва градината, за да ви каже, че ще бъдете по-ентусиазирани в работата си и трябва да бъдете такива и така ще постигнете страхотни резултати. Някои от вас ще поставят начало на нов бизнес, на нова кариера, а други ще имат романтична среща, която ще бъде началото на нова любов. Това е основно през първата половина на годината, а през втората половина на годината не отричайте истината, която се разкрива пред вас, дори и да ви боли от нея, защото по този начин ще получите повече обективност и яснота. Ще се умеете да анализирате положението и да се освободите от дадената ситуация, с която е свързана. Какво още очаква зодия Везни през 2024 година? Така, паднаха директно двете карти. И те идват да ни кажат, че ще имате много голямо духовно израстване, което е феноменално, защото всеки един от нас, човек в живота си, се стреми към това. Това е крайната цел на всеки един от нас. И това особено ще се случи през първата половина на годината, а през втората половина ще се придържате към вярата. Ще започнете да вярвате, което е прекрасно. Желая ви една много успешна и здрава нова 2024 година, зодия Везни, а аз преминавам към зодия Скорпион. И нека да видим какво очаква зодия Скорпион през 2024 година. Зодия Скорпион. Основни енергии за годината. Така. Двойка мечове. Ще се двумите, ще се чудите за нещо, особено през първата половина на годината. Ще проявите обаче кураж. Ако е необходимо, ще преборите конкуренцията си и съответно ще се умеете да се приспособите и балансирате, независимо в коя сфера от живота ви става въпрос тук.
Също така през втората половина от годината ще влезнете в енергията на кралицата на мечовете, като тази енергия говори за това, че ще бъдете изключително магнетични, ще създавате лесно приятелства, ще бъдете много комуникативни, много добре ще умеете да се изразявате, ще срещате разбиране и съмишленици навсякъде, но в момента, в който някой по някакъв начин ви накърни, вие веднага ще сте готови да го отрежете. Също така, през годината ще попаднете на кръстопът. Ще се чудите по кой път да продължите, по кой път да тръгнете, но имайте предвид, че не трябва за дълго време да оставяте в тази енергия, по-бързо да взимате решение и да действате, защото в противен случай само се забавяте и затормозявате пъти си напред. Който и път да поемете, той ще бъде успешен за вас, така че не се притеснявайте. Освен това, ще трябва да се освободите от всичко, което вече не е част от живота ви, за да освободите място на новото, което идва при вас. Ще успеете да се балансирате. Картата тук се свързва с зодия Везни. Също така и вашата зодия се появи, зодия Скорпион. Ще успеете да се трансформирате по начина, по който е най-добре за вас и ще започнете да черпите от живота всичко онова, което сте си заслужили, което трябва да се възвърне към вас, което е прекрасно. Желая ви една много успешна и здрава нова 2024 година, зодия Скорпион. Аз преминавам към зодия Стрелец. И нека да видим какво очаква зодия Стрелец през 2024 година. Зодия Стрелец. Много карти паднаха, ще взема само най-горната. Кралица на чашите. През първата половина от годината ще бъдете изключително нежни, любящи, обичащи. Вау! А през втората година неизчерпаем източник на любов е при вас. Много любовна, много влюбена, много изпълнена с любов година, зодия Стрелец ви очаква. Това ще е основната енергия, която ще ви води в всяка една сфера от живота ви. Също така това, което вече няма място в живота ви, старото, си заминава и то тук е много наситена информацията. Ще изметете като с метла всичко ненужно ви, за да отворите новия път в живота си, да получите новите възможности, да започнете да ги реализирате, по този начин да се издигнете на по-високо ниво. Разбира се, и при вас очаквайте едно духовно израстване и вярата да се появи, вярата в всичко, вярата в живота, вярата в това, което заслужаваме и да видите смисъла за всичко, което сте заслужили и постигнали. Прекрасно! Желая ви една много здрава и успешна нова година, зодия Стрелец, и нека да видим какво предстои за зодия Козирог. Зодия Козирог 2024 година. Какво предстои за зодия Козирог? Двете карти паднаха веднага, десятка на жезлите и папата. Добре, прекрасно. През новата година ще изпитвате една трудност, едно изтощение, но в същото време и неуморимост. Да продължавате да се борите, да продължавате да искате да постигате всичко това, за което сте мечтали. Възможно е също така да се сблъскате с двуличие, с лицемерие у околните хора, което смятам, че всеки един от нас го изпитва на гърба си. През втората половина от годината за вас изключително значение ще играе семейството. То ще бъде най-важното. Ще спазвате иерархията, традицията, религията, всичко това, което е по обичай.
Така че изключително много ще се придържате към семейството си. С това е свързан вашият живот през тази година, особено втората половина, отново казвам. През първата половина от годината е възможно някои от вас да разберат, че очакват дете, да разберат за предстоящо раждане. Освен това, ще се срещате често с приятели, с роднини. Но не дейте да стреляте на посоки, а по-добре изчакайте това, за което сте готови. Особено през първата половина на новата година, отново казвам, а през втората половина на годината ви очаква да премислите добре преди да се втурнете в авантюра или в сериозна връзка. И тук ще има необходимост от разясняване на чувствата. Понеже картата се пада под тази на папата, то най-вероятно във вашето семейство ще е необходимо да си разясните чувствата, да си поговорите за чувствата с вашият съпруг, съпруга, деца, кой каквото има, родители, също така в семейството си. И ще започнете много да вярвате. Да вярвате в доброто, да вярвате в по-висшата сила, в това, което направлява живота ни. А през втората половина от годината ще получите от живота това, което сте си заслужили. Начина, по който сте постъпили към околните, по който сте били ръководени в живота си от съответните страсти, намерения, желания, то по този начин ще ви бъде възвърнато всичко. Желая ви една много здрава и успешна 2024 година, зодия Козирог, а аз преминавам към зодия Водолей. И нека да видим какво очаква зодия Водолей през 2024 година. Паднаха двете карти директно и при зодия Водолей. Имаме рицар на пентаклите и кулата. Като рицара на пентаклите ни говори, че ще бъдете изключително добри професионалисти, много добри в работата си, много стабилни, много можещи, много знаещи, много доказващи се и доказали се. Това основно през първата половина на годината. Но през втората половина на годината ще ви се случи кулата. Нещо съвсем неочаквано ще се срути за вас и ще си отиде от вашият живот. Не дайте много да страдате, оставете го, защото това е за ваше добро. По този начин трябва да ви се случат нещата, за да отидете на по-високо ниво. Възможно е да сте се отклонили от правилния път в живота ви. Все пак, нека да видим с какво е свързана кулата при зодия Водолей. С какво е свързана кулата при зодия Водолей? С един крал на мечовете е свързана. Това означава, че е свързана с... А също така и любовта до голяма степен ни се появява. Свързана е с мъж, който е възможно да бъде от въздушните знаци. Близнаци, Везни, Водолей с такъв асцендент или планета в наталната си карта. Този мъж, който е изключително комуникативен, лесно създаваш приятелства и много добре умееш да се изразява, иска да ви контролира, иска да има сила над вас, иска той да бъде водещият. Този мъж по някакъв начин ще ви разочарова и най-вероятно вие изпитвате голяма любов към него, но отново казвам, нещо ще се пречупи между вас. Освен това, през годината ще оставите на страна всички свои страхове и капризи и ще приемете всички изпитания реалистично и практично. Ще се радвате през първата половина от годината, особено първите месеци, първата третина, на голяма хармония с вашият съпруг или съпруга.
на много добри отношения в семейството ви, независимо в какъв формат е то. Ще имате много успешен бизнес или кариера. Също така е възможно да получите и наследство. Вашият дом ще бъде най-важен. В средата на годината ще попаднете на кръстопът и ще се чудите по кой път да продължите, какво да изберете, какво ще е най-добре за вас. Не дейте задълго да оставате в тази енергия, защото по този начин спирате развитието си и колкото по-бързо вземете решението и продължите напред, толкова по-добре. Като знаете, че независимо от това по кой път ще тръгнете, то ще бъде правилният път за вас. Освен това, ще се отдадете на пречупването, което ще ви даде начало на нов живот. Това е в края на годината, втората третина. Така че ще преживеете един колапс на сигурността, но отдайте се на пречупването, защото трябва да продължите пътя си напред. Ще се трансформирате през първата половина на годината. До голяма степен тук картата е свързана и с зодия Скорпион, а през втората половина на годината ще покажете на целия свят кои сте вие и какво можете. Това, че вие можете. Тук картата се свързва с зодия Лъв. Желая ви една много добра, успешна и здрава нова година. Зодия Водолей. И нека да видим какво предстои за зодия Риби. Зодия Риби, какво ги очаква 2024 година? Какво очаква зодия Риби? Тази карта се обърна. Имаме крал на жезлите. Вие ще бъдете изключително предприемчиви, много честни, с голяма топлина ще се отнасяте към околните, но и често избухливи. Ще бъдете инициативни, особено през първата половина на годината. През втората ще влезнете в енергията на учелникът. Ще обичате да се осамотявате, да размишлявате, да анализирате ситуациите в живота ви, това, което ви се случва, в което няма нищо лошо. Също така ще оставите на страна всички свои страхове и капризи и ще се борите с това, което ви предстои по един напълно реалистичен начин. И ще бъдете готови да отплавате през втората половина от годината, без да се обръщате назад. По този начин ще усетите, че е дошло време да започнете да разкривате нови хоризонти за себе си. Ще заминете и на пътешествие, на ваканция. Ще имате някакъв вид отмора. Много приятна. Също така през годината различни пътища, особено през първата половина, ще се отварят за вас. Така че ще имате много възможности, зодия Риби, а през втората половина на годината, извинявайте, ще ви очаква едно духовно израстване. Така че отдайте му се, това е чудесно. Желая ви една много здрава и успешна нова 2024 година, зодия Риби. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви бях полезна. Благодаря, че отново бяхме заедно и до нови срещи.